Меглена Кунева има сбърка в Свободния университет и повечето хора чакали за нея. Хората, които са против системата, са по-малко от хората, които искат същата система. Тези, които влизат вътре, отиват на среща с Меглена Кунева. Днес университетът не работи. – 30-35 човека, от които 5 сигурно са полицаи. Интересно. На срещата с Меглена Кунева влязаха до тук 50 на 60 човека, поне, а отвънка има 30-35 човека, от които 5 сигурно са полицаи. Появиха се медии, снимат, полицаите прогресивно се увеличават. Хората за протестиране прогресивно намаляват. Като снимат и правят интервюта. Само от туалетната, че ние вече като ходиш, там да се показва. Стиглива, че съм различен. Революция, Ще смените системата. 20 човека трудно. Но не е невъзможно. Ай, сега влезте при Меглена Кунева да я питате. Девет човека полицаи. Тридесет човека протестиращи, 31 с мен. Добре охранено момче. Сега да видим къде ще избере. Протеста при нас или Меглена Кунева. Добре облечените хора явно искат статукво. Харесва им така, влизат вътре. Хубавото е, че пече слънчето. Не духа много вятър. Може да се припичаме тук още.
Едната медия взима на другата медия интервю. Ето, има още смели. Ето. Забележи, само млади хора не са съгласни с статуквото. Седим. Часът е вече 11:13. Има и шеврон. Вътре са на среща с Миглена Кунева. Въобще не се обърна да погледне кои са хората тук. Мисля да покажем масовост. Не направи нещо. Кажи му Никола какво направи. Кажи му какво направи той. Това е потенник. Изпълни нас в тази мангалите в Сахарни изделия да продадат. Момчето се поволя, се парализира. Браво. Свещеникът се жени. Той ми свещеник. Още медии пристигнаха. Белязват ги по телефона. Пътуват на нея. Искам да приканя всички хора, които са дошли само за сира, да си ходят, а тези, които са дошли да ни подкрепят, да станат отзади, защото така и така сте тук. Дошли сте да се включите. Аз как хем да застана, хем да вас снимам, бе. Я да видим Сергей колко останаха. Много благодаря на всички, които дойдоха, макар и сме малко. Искам да ви кажа на всички, че макар че сме малко, доказахме, че има поне една малка част на пъти българи, която е осъзнала истината и са разбрали хората, които са тук, че тази система не работи. И излязахме първи в България да кажем, че тази система не работи. Заявяваме го публично. Не ни е страх от нашите политици и протестите няма да спрат до тук. Започваме, това е първата вълна. Смятаме, че на следващия протест ще бъдем 3 пъти повече. Имаше заявени 1200 човека, от които виждате колко дойдохме. Това не трябва да ни спира. В момента в България на националния
Системата, която правят и начина им на управление не работи. Те не правят нищо за хората, всичко правят за собствена облага, работят за големи корпорации, обслужват частни интереси, заплатите са на най-ниското ниво в Европейския съюз, най-бедната държава сме, пенсионерите си и за това нещо смятам, че политиците, които 22 години разграбват държавата, 22 години разпродават предприятията ни, искаме да посетят 30 милиарда от приватизацията, къде са ни парите и защо не се прави нищо за хората, защо законите се приемат в ущърб на хората. Една тежка артилерия донца. Много един път ни българи. Идеята ни не е да се доверим и да раздигаме поредния партиен водач. Идеята ни е всички да се обединим и да покажем най-после на онези 240 в парламента, кой всъщност е техния работодател. Протеста се организира от обикновените граждани и по никакъв начин не е организиран с никоя политическа структура. Пуста му на народа да го лъжат и мамите, да му дават празни обещания, да стои гладени на мизерства, а тези същите народни представители вече 20 години да забогатяват на негов гръб. Давайте, решавайте по-бързо. Ще предложа да тръгваме леко по леко. Големият трансперан да мине отпреди. Плакатите така ще разпределете, че като минаваме по предметъра, да може да разберат за какво става въпрос. Ако има някакви към нас, защото има със сигурност, но всяка музика, там имаме микрофон, ще събират хора, така че ще бъде посрещнат долу и тръгваме долу. Бавно ще вървим, за да може хората да... Що бе? Какво ще кажете за онлайн телевизия, където всеки да може да си поства клипчето без цензура това и без коментар? на акта. Това ние бяхме тук и за акта. Че аз съм начало на Полицайци. Тук шефа. Така, първо пара. Тръгваме от Свободния университет по главната улица надолу към общината. Вървим доста бързо за протест, скоро ще приключим. Има и предимно млади хора. Превеждам вън от парламента. Това ставка е смяна